Просто може ли? Така, застанете сега да ви видя публиката, да ви аплодира. Аплодирайте ги. Но много сте красиви. Да ви питах, колко дълго сте спали по школата? Много време и много. Колко? Че направо заспах. Добре, де. Нещо друго да ми разкажете за пеперуите. Колко крила имат? 2. Така. Имат ли крака? Не. А антени? Какво? Имат ли неща да ти им излизат от главите? Не. Как да нямат? Имат антени. Имат, нали? Я ми разкажете още малко с една специална песен. Динозавър. Пеперуди! Благодаря. Елате да ви покажа нещо.